Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Здравейте сутринта, аз съм Роман Йовчев. Здравейте. Катастрофа с нелегални мигранти в София след гонка с полицията. Инцидентът е станал на кръговото в квартал Драгалевци. Няма сериозно пострадали. По информация на БНТ, шофьорът не се подчинил по-рано на опит за проверка на автомагистрала Тракия. Последвало е преследване, което е продължило и по околовръстния път на столицата. При Драгалевци преследваният автомобил е катастрофирал, като се ударил в такси. В колата са пътували 17 мигранти. Автомобилът е управляван от 18-годишен неправоспособен водач, който е задържан. На място са изпратени няколко линейки. При инцидента, както вече ви съобщихме, няма сериозно пострадали. А 10 мигранти са откарани в болница за преглед. Те са с леки наранявания. Парламентът ще обсъди предоставянето на допълнителна военна помощ за Украина. Вчера Комисията по отбрана одобри да се предоставят неизправни ракети С-300 на Украина, които не могат да бъдат ремонтирани. Предложението е внесено и подкрепено от ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС. Против се обявиха от БСП, Възраждане и ИТН. Военният министър Тодор Тагарев обясни пред депутатите, че страната ни няма капацитет да поправи тези ракети. Няма и резервни части, а Украина може да ги използва. Министърът е категоричен, че предоставянето на неизправни ракети няма да наруши боеспособността на българската армия и няма да застраши националната ни сигурност. Вносителите обясниха, че не даряваме зенитните комплекси, а само дефектни ракети за тях. На комисия беше одобрено да предоставим и стрелкови боеприпаси с отпаднала необходимост от складовете на МВР. Няма пряка заплаха за сигурността на България. Това подчерта в деня започва началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. С действията на българската армия се минимизират рисковете, които възникват от конфликта в Украина, допълни още той. Евтимов заяви, че модернизацията на армията е в ход. Помощта за Украина, това, което е предоставено, първи пакет одобрен от Народното събрание, втори пакет одобрен от Народното събрание. Това, което сме предоставили, е от нашите складови наличности, които не касаят боеспособността на мирновременните и военновременните формирования на българската армия. Ние пазим складови наличности за военновременни формирования, мобилизационни формирования в случая на война. И ние това, което сме дали на Украина, не засяга тези потребности. Но по отношение на обема, искам да кажа по отношение на обема, тъй като участвам в всички формати на групата Рамштайн, където се разглеждат, и трябва да кажа, че стои много достойно спрямо държавите от, как да кажа, от нашия ранг, даже в някои отношения така ги впечатляваме. Отвъд океана. Доналд Тръмп многократно е предоставил грешна информация за финансовото си състояние на банки и застрахователни компании. Оценките за състоянието на компаниите му са били завишени, което му е позволило да сключва по-успешни сделки. След като е прегледал документите, съдия е постановил, че компанията Trump Organization подлежи на гражданска отговорност по дело, заведено през септември миналата година от прокуратурата на щата Нью-Йорк по обвинение за финансови измами. Заседанията по същество започват в понеделник следващата седмица, а исканията на прокуратурата са за 250 милиона долара неустойки и забрана Тръмп да извършва дейност в родния си щат Нью-Йорк. Адвокатите на Доналд Тръмп определиха решението като съдебна грешка. Според BBC това е сериозен удар по Тръмп, който е в кандидат президентска кампания и срещу когото вече има повдигнати десетки обвинения за различни криминални деяния. Гледайте и обедната емисия по Светлина с 12. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.